Спрете да пръскате доматите с отрови. Ако виждате това по листата, имате проблем. Но днес ще ви покажа моята тайна, която правя в кухнята си много лесно и бързо. Струва стотинки и спира маната за няколко часа. Маната, листните въшки могат да унищожат оранжерията ви за дни. Моето решение е проста комбинация от три неща, които вече имате в хладилника и аптечката си. Преди да ви дам точната пропорция, ако искате градината ви да изглежда така, ударете бутона абониране. Тук споделям само изпитани трикове, които работят. Записвайте си 1 литър прясно мляко, 9 литра вода и точно 30 капки йод. Млякото създава защитен филм, а йодът е най-мощният антисептик в природата. Накрая в разтвора добавете една лъжичка сода бикарбонат. Тя също като йода действа като фунгицид за растенията ви. Спрете да пръскате доматите с отрови. Повечето хора унищожават реколтата си без да знаят, че решението е в кухнята и струва само стотинки. Млякото и йода са супер, но когато маната и въшките атакуват сериозно, ви трябва тежката артилерия. Днес правим чеснова инфузия. Смачкайте 200 грама чесън и го залейте с 1 литър топла вода. Оставете го да престои точно 24 часа. Алецинът в него е естествен антибиотик, който буквално изгаря болестите. Прецедете и разредете 1 литър от готовия чеснов разтвор към 10 литра вода. Добавете една лъжица веро, за да залепне добре разтвора. Пръскайте обилно отдолу и отгоре на листата. Това го правете сутрин или вечер, никога на директно слънце, защото ще изгорите много растенията си. Ако тези видеа ви харесват, абонирайте се за нашия канал. Тук качваме много полезни видеа, които са само с биосъставки от кухнята. Спри да убиваш доматите си от прекалено много грижа. Вижте тези грешки при поляти растения, жълти листа и нула въздух за корените. Повечето от вас поливат всеки ден, мислейки си, че това помага на растението да порасне по-бързо. Всъщност давите разсада. Вижте разликата тук отляво, мързеливият корен, свикнал на лесно, той не се развива. А отдясно той е истински боец. Когато поливате по-рядко, само при нужда, вие принуждавате корена да търси влага надълбоко. Резултатът е тази мощна бяла коренова система, изхранени стотици килограми домати по-късно. През май поливайте само веднъж седмично. Ако почвата е суха, на 2 см дълбочина. Искате ли да видите как да ги засадим в градината без стрес? Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за нашия канал. И не изпускайте следващото видео, защото там е голямата тайна за богатата реколта. Някои хора подценяват содата и си мислят, че тя е само за готвене, но аз ще ви покажа някои трикове за градината, които много ще ви помогнат. Поръсете по една супена лъжица около корена на доматито за много по-добри резултати. Полейте обилно с вода, за да може да се разтвори содата в почвата. Това ще помогне много на растенията ви за по-добра коренова система. Ако искате да използвате срещу мана и други болести, разтворете содата във вода. Дозировката е една супена лъжица на 10 литра вода. Чудесен начин да се борите срещу всички гъбични заболявания, без да използвате тежка химия и други препарати. С третирането с сода бикарбонат получавате много плюсове за растението си: допълнителна захарност, по-ниска pH на почвата и естествен фунгицид, както стимулира и растежа на корените. Спрете да купувате химия. Тези три неща от кухнята ще направят доматите ви огромни и много сладки. Първото нещо, което трябва да направите, е да си направите разтвор от тези три съставки, които ще променят вашата реколта. Първата съставка е сода бикарбонат. Сложете една супена лъжица сода бикарбонат в 10 литра вода. Тя намаля киселеността на почвата и прави доматите невероятно сладки. Смесете 1 литър прясно мляко с 9 литра вода. Това е най-добрата защита срещу мана и листни петна. Преди да ви кажа тайната съставка, абонирайте се за нашия канал, ако тези видеа ви харесват. Ние използваме само биосъставки за нашата градина. И третата най-важна съставка е сухата мая. Това е турбото за корените. Само половин лъжица на 10 литра вода и корените ви ще полудеят, ще бъдат здрави и силни. Резултатът е здрава реколта без болести, която ще събере погледите на всички, които минават. Напишете рецепта в коментарите за точните дози и се абонирайте за нашия канал, ако искате да гледате още такива видеа. Спрете да изхвърляте болния пипер и да давате пари за скъпи отрови. Виждате ли тези жълти листа?
Това е краят на вашата реколта, освен ако не ме послушате и не направите това, което ви кажа. Преди да започна с съставките, абонирайте се за канала. Тук качваме само полезни видеа с биопрепарати. Аз съм агроном с над 15 години опит и днес ще ви издам една рецепта за моята безплатна пръскалка. Съживява всички растения за часове, листата светват, а болестите бягат. Запишете си тази пропорция. Първо, 1 литър мляко на 9 литра вода, за да направим хубав биощит на листото. Второ, 15 капки йод, който убива всяка бактерия и стерилизира растението. Трето, една лъжица сода, за да променим pH-то на листата и да убием всички гъбични заболявания. Последната и най-важна съставка е верото. То помага содата за да прилепне добре към растението и да не се отмие при първата роса. Опитайте да напръскате с тези 3 съставки и няма да съжалявате. Пишете в коментарите след като напръскате какъв е бил ефекта при вас. Ако тези видеа ви харесват, абонирайте се за нашия канал. Тук качваме само изпитани методи, които работят и имате под ръка вкъщи. Спрете да изхвърляте ягодите си. Ако виждате този сив мухъл, реколтата ви умира със сигурност. Силото гниене е безпощадно, но химията не е решение, защото ягодите зреят много бързо. Ето как да ги спасите за 0 лева. Вземете 1 литър прясно мляко и го смесете с 9 литра вода. Добавете точно 15 капки йод. Млякото задушава гъбичката, а йодът я убива на място. Пръскайте обилно сутрин рано. И запомнете, здравата ягода не трябва да докосва пръста. Сложете слама или борови иглички отдолу под растенията. Това ще помогне да задържи влагата, но да не се опират растенията и да не принасят болестите от пръста към ягодата. Направи това сега и спаси реколтата си от сигурно изгниване и изхвърляне на 80% от нея. За още професионални съвети и тайни абонирайте се за нашия канал Двор Градина БГ. Тук качваме само полезни видеа, които са био и работят на 100%. Спрете да давате пари за химия. Тези 3 неща са безплатни. Имате ги в кухнята си и ще направят доматите ви много силни и здрави. Първо, утайката от кафе. Тя е чист азот, сваля киселеността точно колкото трябва и привлича дъждовните червеи. Просто порасете и полейте. На второ място, чай от коприва. Накиснете коприва във вода за 7 дни. Това е най-силният биостимулатор за имунитет и растеж. Доматите стават тъмнозелени и много здрави. Преди да ви кажа третата съставка, която малко хора знаят, абонирайте се сега за нашия канал. Тук показвам как да имаме рекордна реколта с възможно най-малък разход. На трето място бананови кори. Нарежете ги и ги заровете в основата. Те са калиева бомба. Без калий няма сладки и едри домати. Опитайте и споделете в коментарите. Мислите, че доматите ви умират? Спрете. Преди да ги изхвърлите, вижте този златен елексир, който ги възкресява за стотинки. Забравете за скъпата химия. Тази домашна рецепта е по-мощна от всичко, което ще купите в магазина. Първо добавяме сода бикарбонат, една супена лъжица на 10 литра вода. Тя променя pH-то на листата и буквално убива гъбичките на място. Второ, добавяме йод. Това е най-силният антисептик, който дезинфекцира градината ви до последната клетка. И накрая чай от коприва за имунитет и експлозивен растеж. Вече нищо не може да спре реколтата ви. Вижте резултата. Здрави, чисти и сладки домати. Искате ли пълната дозировка? Абонирайте се за канала и спасете градината си още днес.